Здравейте, хора! Павел Колев. И кинофен! Здравейте! И кинолигофен! Помните ли какво стана миналия път, като играхме на филми с кинофен? Кинофен, какво стана? И паднахме, какво стана? Защото някъде може да познах феноменалните! Това много гадно издържа. Отмъщението! Е, аз те, което се сервира студено. Судолет? Няма е судолет, да се надявам. Аре, бе! Шапката на нека смета. Зелено лище. 1.30 секунди. Жълто лище. Жълт картон. 2.45 секунди. Червено лище, най-трудното. 3.1 минута. Аз съм дилтонист. Играем за 10. Зелено. Е, това е много лесно. Фак. Не думай, Хил. Човек. Аз. Не човек. Сърце. Супергерой. Супермен. Супергерой. А втората е супергерой. Втората дума е супергерой. Е човек супергерой. Човек супергерой. Супермен. Какво е това? Капитан Америка, не знам. Iron Man. Yes! Човек, но... Чакай, човек каза Iron Man. Човек, аз се правя. Е, това е. Добре. Може ли? Много може. Работи! Две. Втора. Войник. Първата е универсален. Втората е твое. Оръжие. Избухвам. Граната. Война. Междузвездни войни. Трябваше да направим меча ти покажа на парата. Може да ме меча, бе. Кой пак? Ами това е война. Право така трябваше да направи. Или е така? Жълто. Много гадно. Добре, че на вас. Една дума. Сцена, добре, давай. Сцена ли пак? Самолет. Ти. Седно. Пасажера. Пасажерите. Пасажерите. Думата. Въртиш нещо, спиш, събудиш се. А, генезис! Това ли? Е, да, бе! Стига, бе! Една минута. Две думи. Вирус, две думи. Второ. Убира. Умира. Мъртвец. Умрява. Смърт. Смърт. Презистен смърт. Генезис. Е, брат. Три думи, второто е такова. Да, съюз и, но, за, в, под, първата дума е топ. Банан. На такова е, портокал. Така, портокал с часовников на... Зелено. Една дума. Добре. Магиосника. Пръчка. Сила. Някаква магическа енергия. Иска. Писъка. Пясъка. Писък. Зоро. С някаква пръчка няма и магия. Ще свърши. Заклинанието. Нали това е? Самолет. Пилот. Пилоти? Да? Какво правиш? Пилотираш самолета?
Да, пилота. Пилоти. Пак изостана. Много ни бързо. Така черно е. Филм с колко? С 4, добре. Съюз има ли някакво? Сцена ли останеш? Сега си шапка. Идеал Джонс, последния пустосен поход. Храна на обречените. Кристалът на черп. Ели, коня. Последния книга. Последния кръстосен поход, храна обречените. Темпо, Нико. Коя е? Коя е като от поредицата? Храна обречените. Свърши. Язък на изчезане. Сега. Първата е... война. Граната. Такова и сега. Какво беше? Живей сега. Мири сега. Какво беше? Не беше това филме. Обясни ми думата. Стреляй сега. Умирай сега. Колко време имам? Хеликоптер сега. Обясни ми първата дума и си сега. Война сега. Воювай сега. Война сега. 3, 2, 1. Yes! Господ е българин. Кой е това? Апокалипсис сега. Апокалипсис. Трябваше да направиш тишина. Тофе, давай, давай, бързо, бързо, две думи. Първата. Курва. Момиче, леко момиче. Любов. Обратната любов. Любов. Втората. Любовен гуру! Това така ли е филмът, да? Две думи по средата. Вна, с и първата. Бебе. Дъщери... Роба. Детенце. Чадо. Чай. Ти си човекът двойник. Така. И какво правиш? Сърфист ли си? Кво си? Така ма ми е това! Стъчар нещо! Тетата са на това... Пазител! Пазител на... Игра за розум. Не, не, 8 за 7 за нас. Аз казвам. Да ти скоро сте. И защото някак да набия тога. Давай. С три думи. Първо. Топка. Пиеш. Без алкохол. Сухо. Чаша. Наливаш. Догоре. Наполовина. Пълна. Пълно. Пълно. Бойно снаряжение. Алкохолите, мати. Не, нещо люто! Такива! Обрезваш телето, гъташ лютото и му гъташ чесене. Не, той си отмъщава. Ни ще играе. Не, супер, ти имат си. Не, няма. Студентски шот. Баси чест. Как е? Добре, че чест. Има още малко. Казах ви, че отмъщението е най-сок, когато е сервирано с
чушки. Също за павката, ма. Аз имам бе. Не, още ладно. Благодарим Екипа Фен за гостуването. И ние благодарим. А, но е техния канал, може да се абонирате, ако искате, ако не искате, пак да абонирайте. За да видите предата видео, цъкнете тук, за да си купите тенски. Отгоре! Да. И за да се абонирате отдолу. А, отдолу! Ще им гад си Чао! Чао, чао!